Си днеска ще ви покажем за Майнкрафт. Шо? За Майнкрафт по-нови версии има. Чакай, това, че ако чуете Майнкрафт, сега го пишете името, Гайоке Play. Айде. Гледате колко името. Нови изпаднали, я не съм ги видел. Нови се, еве ги. Так. За тия да ги направите, ойто Edit Profile. Имате вот Default, все си имате тук. И има Endblade Experimental Development, нещо Version, Snapshot. Ето, го стиснуйте. Ево, го гасам, кукучо. Yes. И толкова. И Save Profile. И после се отваряте и имате това. Така. Чао!